Лето 1230 аз, Йоан Асен, в Христа Бога верен цар и самодържец на българите, издигнах из основи и с живопис украсих до край пречестната тази църква в името на светите 40 мъченици, с помощта на които в 20-та година на царуването си, в която година се изписваше този храм, разбих гръцките войски, а самият цар Кир Теодор Комнин взех в плен с всичките му боляри. И цялата му земя от Одрин до Драч превзех, гръцка, още албанска и сръбска, а пък градовете, които се намират около Цариград и самият този град владееха фръзите, но и те се покоряваха под скиптера на моето царство, понеже нямаха друг цар освен мене и благодарение на мене прекарваха дните си. И тъй като Бог така заповяда, понеже без него нито дело, нито слово не се извършва, немо слава вовеки. Амин.